Да видим кой ще се нагърби с това изпълнение. Венца Христов точно в подградата, но Добродинков в средата на терена. Вентислав Христов въде, играе с Алим Киркар, който добре се освободи от играча на Хумчев, търга по левия фланг Киркар. Да видим сега, дуалът линията е някъде, центриране е там и това трябва да бъде 1 на 0. Точно така Крис Гъди в 23-та минута на срещата. Откриви резултата, 1 на 0 в полза на Берое. Как се стигна до гола, Салим Киркар. Отново дълга топка напред, там седмицата на Лукомотив ще достигне ли? Това ще бъде дуспа. Да. Дуспа за Локомотив София, това чакаше главният съдя на матча. И това му мисля, че ще бъде втори жълт, както он за Елиоша Силва. И съответно червен, Елиоша се бори в 8-та минута на втората част, 53-та на двобоя. Елиоша Силва е изгонен от... Ще има смяна. Танко Дяков се иска обяснение от главния съдия на двобоя Георги Игнатов. Успорват ситуацията, трябва да я видим на повторението. Елдан Тодоров е човекът, който ще изпълни дуспата срещу първа Макенджиев. 54-та вече, минута 55-та ще почне всеки момент. Дуспа срещу Берове. Виждаме сега Елдан Тодоров срещу първа Макенджиев. Засилва се Тодоров, шут в долния десен ъгъл на Благой Макенджиев, хвана ъгъла Благой, но за съжаление не успя да отрази удара на Йордан Тодоров. И сега много глупал също съм играя, аз ще мържа от както за 20 номер. Ай сега червен, глупости! Ай, Игнатов, моли се излагаш така, бе? Върни се. Трябва компенсираш нещата. Ми това мой майче е червен картон. Също 20 номер се става на... Локомотив София, Георги Динков, Игор Джуман, към Стефан Спировски. Явно идеят шут на Стефан Спировски от разстояние, но право в ръцете на Галев. Станислав Костов. Станислав Костов намира Димо Бакалов по левия фланг. Димо Бакалов добре поема топката. Димо навлиза навътре, паска Мапуко. Мапуко от наказателно поле, шут на Мапуко от границата на наказателно поле, съвсем малко вътре, може би половин метър вътре, но над вратата на Валентин Галев. Сега Танко Дяков много добре отнема пас към Жуниор Мапуко. Жуниор Мапуко, да видим шут на Мапуко и това е 2 на 1 за Берое. 2 на 1 за Берое, 5 минути преди края, перфектна игра на Танко Дяков, който отне топка в центъра на терена, напредна, намери Жуниор Мапуко малко пред наказателното поле на Локомотив, Мапуко си пое топката и с удар в долният десен ъгъл на Валентин Галев, даде нова предина за Берое, 5 минути преди края на срещата, 2 на 1 в полза на зелените.
Интересна ситуация. Игор Джуман, шут на Джуман и добра намеса на Галя. Сега Станислав Костов, дали ще бъде 3 на 1 това? Трябва да бъде 3 на 1. Да, 3 на 1 за Берое. 3 на 1 за Берое в 89-та минута. Димо Бакалов. Страхотен шут на Игор Джуман от далечно разстояние. Добра намеса на Валентин Галя. Станислав Костов бе пласиран добре, хитро. Овладява в наказателното поле на Локомотив, след което подаде на Димо Бакалов съвсем хладнокръвно. Димо Бакалов може би оформя крайният резултат 3 на 1 в полза на Берое. Казвам. Берое бе по-настоятелният отбор, съвсем търпеливо. Очакваше съперника с глише. Сега Станислав Костов. Шут на Станислав Костов от наказателното поле, но добра намеса на Валентин.